Добра среща, скъпи приятели! Очаквахте ни, нали? Започва третият февруарски брой на Песни за душата. Аз съм Миглена Хаджипенчева и ви приветствам в 30-те минути на днешната ни телевизионна среща. И днес сме подготвили дозина песни от жанра на старите градски, които ще докоснат и ще стоплят душата ви в този студен февруарски ден. Ето кои са заглавията, които избрахме за този брой на предаването. Усмихвай се! С тази хубава песен на дует Емоции от град Бяла ще стартираме днес. След нея бъдете готови за кратък отдих и в градината на моята душа. Песен на вокална група Edelweiss, град Пордим. В това издание на Песни за душата ще слушаме и групата за шлагерна музика Минаха години към народно читалище Ламбикандев, град Пискър. Избраните заглави от репертуара на състава са Съдба и Маслинен цвят. Във форма, бодри и готови за нови музикални и туристически предизвикателства, днес в предаването изява ще имат и дамите и господата от туристически смесен хор Edelweiss към туристическо дружество Трапезица 1902, град Велико Търново. От тях очаквайте покана за разходка в посока към Аладжа манастир, а след нея и лодкарска песен. Накрая ще успокоим страстите с заспали чувства в компанията на Трио Звън, град Севлиево. Усмихвай се! С тази песен, която звучи като препоръка за позитивно отношение към света, ще започнем днес, дами и господа. Имаме готовност песента да зазвучи, но при едно условие – да се усмихнете. Усмихнахте ли се вече? Да, приемам, че отговорът е да. Започваме! Когато се усмихваш, небето се съвръща от песента на птиците. А птиците с великите си песни ме понасят на крилете си, когато се усмихваш. Аз виждам езера вълшебни в очите ти и давя се в тях възторжено. Изплувам после истинска, пречистена и пролета, когато се усмихваш ти. Изплувам после истинска, пречистена и пролета, когато се усмихваш ти. Усмихвай се, как искам да ти виждам в тази прелест, сега и утре и завинаги. Усмихвай се, любов, живот си ти и истината в нас, най-истинската болка в мен и на света. Усмихвай се, как искам да ти виждам в тази прелест, сега и утре и завинаги. Усмихвай се, любов, живот си ти и истината в нас, най-истинската болка в мен и на света.
сърце, как искам да те виждам в тази прелест. Сега и утре и завинаги, усмихвай се, любов, живот си ти и истината в нас, най-истинската болка в мен и на света. Усмихвай се, как искам да те виждам в тази прелест, сега и утре и завинаги. Усмихвай се, любов, живот си ти и истината в нас, най-истинската болка в мен и на света. Най-истинската болка в мен и на света. Благодарим. След песента «Усмихвай се», сега ви призовавам към един кратък романтичен унес в градината на моята душа. И така, нека да чуем това прекрасно изпълнение, което убедена съм, че знаете прекрасно. Попейте с групата! Yeah.
След участието на група Edelweiss, нека да изживеем още красиви мигове и с песните на група Минаха години. Дамите и господата от град Искър ще ни зарадват с песните Съдба и Маслинен цвят. Нощи ми деня, че толкова зло в живота ни да има, и пак за всичко мен си да виня. Тревожа, да стряскам се на сън, да скачам здрав и да не мога миг да предположа, че ще ме срещне утрото без плач. Но що ли склеч не нужно ви досажда, що в този свят се ражда чудеса и що не се хвата моя жажда в стих усмивка да си да спася. Но що ли след не нужно ви досажда, що в този свят се раждат чудеса и що не се хва тази моя жажда в стих усмивка да си да спася. Yeah.
постана сама и тъжна. Маслинен цвят и лава се не връща. Не се постана сама и тъжна. Маслинен цвят и лава се не връща. Ако до сега се носихме свободно на крилете на любовта, то сега трябва да се доверим единствено на собствените си възможности. Тръгваме към Аладжа манастир, а след това ще направим една приятна разходка с лодка. Наши водачи в тези две предизвикателства ще бъдат хористите туристи от Едълвайс, Велико Търново. Заедно тръгваме към това чудесно пътешествие. Yeah.
събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисария. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Автори на тези две песни, които току-що отзвучаха, са Елисавета Цветкова и Иван Данчев. А сега отново преминаваме към жанра на старите градски песни. Ще чуем «Заспали чувства». Вярвам, че нямате нищо против отново да припомним този бисер от жанра на старите градски. Тази песен е сред песните, които никога не умръзват, колкото и пъти да ги слушаме. Затова нека да чуем тази песен, оставям ви в компанията на следващата група, а от мен Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването. Довиждане до следващата седмица! Yeah.
свистина.